Възможна ли е нова световна финансова криза? 10 години след безпрецедентния крах на пазарите след срив американската икономика. Бизнесът се тревожи по този въпрос. А риск процесите да тръгнат отново надолу има и то в следващите 2 години, прогнозира милиардерът и основател на един от най-големите хедж фондове – Рей Далио. Икономиката се намира в последна фаза на сегашния си цикъл, смята той, и фондовият пазар трябва да повиши основните лихви бързо, за да няма стрес. За да не се стигне до краха от 2008, централните банки трябва да гледат с по-голямо внимание и за балон на пазара, което пропуснаха да направят преди десетилетие, смята експерта. На 15-ти този месец от Международният валутен фонд отбелязват и 10 години от световната финансова криза и посочват киберпрестъпността като най-голямата заплаха за нови сривове в икономиката. Няма как да знаем откъде може да дойде нова криза. И затова трябва да сме особено внимателни. Да следим за незаконно банкиране, разбира се, без да се противопоставяме на иновациите. И да не бъдем скептични, но да сме на штрек за нова нестабилност. Ако все пак има нова финансова криза, експертите смятат, че тя няма да бъде толкова опустошителна. Опасността е по-скоро да предизвика по-сериозни проблеми в социалната и политическата сфера. А безпрецедентната криза за последният половин век започна именно през септември 2008 с колапса на Lehman Brothers, който е най-големият фалит в историята на Съединените американски щати.